Здравейте, мили приятели! Аз съм Маргарита Петрова, Гамарима. Днес искам да ви прочета едно от новите си стихотворения. Нарича се Очакване. Болко моя, сестро скоросмъртнице, колко ножа в мене си забила, в бели менци си събрала сълзите, в черпо кров сърцето си ми скрила. Тъжба моя, с тежестта на мелница, стриваш пресушеното ми жито. Спускат облаците безпределните, среброкрили пеперуди, тихо. Обич моя, стар щурец на прага ми, в песнопойка спомените свива. Аз плета от думи на забравата. Дай ми знак за мъртви и за живи. Благодаря ви, мили приятели. Пожелавам всеки от вас да дочака своята единствена и неповторима любов. Бъдете благословени!